Твоя ден продължава и, както стана ясно в самото начало на предаването, тази седмица ни очаква поредна гореща вълна за това лято. Знаете, жегите са особено мъчителни за хората, които работят на открито. За работата при екстремни климатични условия ще говорим в следващите минути и по-специално за това, какво може да се промени в нормативната рамка, така че да се осигури здравето на работещите на открито и въобще в екстремни климатични условия. По темата в студиото е вице-президентът на КНСБ Огняна Танасова. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Сега това не е нова тема. Тя се дискутира през последните години. Знаем, че и на европейско, и на национално ниво се обсъждат законодателни промени, така че да се гарантира здравето на работещите при екстремни климатични условия. Но какво според вас трябва да се промени в нормативната рамка, така че да се гарантират по-добре правата на работещите при такива условия? И друго нещо, което е важно, да уточните кои са тези работници. Защото когато стане дума за горещини и опасно за здравето, ние всички си представяме строителите. А не само строителите. И в селското стопанство, в транспорта също, хората, които поддържат пътните връзки, хората, които поддържат ВИК, пожарникарите. Доста голям обхват на хората, които работят при такива условия. Права сте, че напоследък се говори доста и то с основание за нуждата от промяна на законодателството. Особено с климатичните промени, които видимо ни настигат. Да. Ето тук правим една грешка, нали, че си поставяме някакви задачи да се борим с климатичните промени, което всъщност не е съвсем точно. Трябва да се адаптираме към климатичните промени, защото няма да успеем да ги преборим по начина, по който ние си представяме. Можем, разбира се, да ги забавим, но това е една много дълга друга тема. Нека да се върнем за законодателството, което е много важно. Въпросът беше поставен преди 2-3 години от Европейската конфедерация на профсъюзите, която показва много стресиращи данни следствие на проучване сред страните членки по отношение на проблемите, свързани с работа при екстремни климатични условия. Оказва се, че Европейския съюз, всъщност страните от Европейския съюз са много по-уязвими, тъй като температурата в Европейския съюз се покачва най-бързо в останалите части на света. Еврофонд показва, че 23% от работещите в Европейския съюз са подложени на такива проблеми, свързани с работа при климатични условия. И забележете, данните, които показаха колегите, са, че в страни, които са северно разположени, като Дания, Исландия, Норвегия, всъщност там има значително увеличаване на броя на смъртните случаи. Над 80 000 вече са трудовите заплахи, които са установени в Европейския съюз следствие на работа при високи температури. А за България и над 100, какво случи тази статистика? 100 случая. Трябва да ви кажа, че нещо много интересно видях, когато колегите представяха тяхното изследване. Ние стоим все пак, въпреки че сме Южна Европа, като едно сини остров, че може би, защото сме балканска страна, но това беше преди 2 години. Температурите, които наблюдаваме напоследък, също показват, че и в България този проблем идва с така доста... доста сериозни измерения и, за съжаление, нашето законодателство не защитава хората. Сега ще ви кажа защо. Тази директива, която искаме да постигнем през Консултативния съвет по безопасност и здраве при работа в Европейския съюз за работа при екстремни температури, всъщност ще даде възможност на страните да подобрят своето законодателство. Ние обаче в КНСБ сме твърдо решени да не чакаме такава директива. Една такава директива на европейско отнема ниво... Отнема време, разбира се. Отнема изключително много време. Поне 2 години. А това, което наблюдаваме напоследък е... Ние нямаме, за съжаление, в България някакви изследвания колко точно хора са засегнати, дали имаме трудови заплахи. В някои страни вече заболяванията, свързани с топлинния стрес, се признават за професионално заболяване. В България все още не. Така че... Сега това, което на мен ми прави впечатление, че по официални данни от инспекцията по труда, за тази година до момента има подадени 51 сигнала към инспекцията за работа при екстремни климатични условия. На мен това ми се струва, че не са много сигнали. Означава ли това, че се спазват изискванията или по-скоро хората се страхуват да подават такива сигнали?
На много места се взимат мерки, нали, които всички знаем, трябва да има достатъчно количество вода. Това също е въпрос колко трябва да бъде тази вода. Че трябва хората да има осигурено място, на което да се охлаждат, което е абсолютно задължително. Но вижте, това го няма в нормативната рамка. Тъй като говорим за нормативна рамка, всъщност в нашата наредба за микроклимата, която от 2014 година, има един член 22, който казва, че при червен и оранжев код трябва да се преустанови работата. Само, че това вече звучи несериозно. 14-та година ние такива кодове дори не виждахме. Ами какво става при жълт код? Жълт код е работа до 39 градуса. Несъвместимо с човешкото здраве е да работиш при температура над 38 градуса. При червен и оранжев задължително трябва да спреш. Там става въпрос за 39 до 42 и вече червен над 42 градуса. Не трябва да се допуска. И тук вече е липсата в законодателството и това, което ние ще настояваме да бъде свършено. Да се определят при 35 градуса, в зависимост от физическото натоварване, в зависимост от слънчевата радиация. Знаете колко е вредна и колко много се говори за слънчевата радиация и рака на кожата. В зависимост от влажността на въздуха, в зависимост от температурата на вятъра, да се вкарат рамки, както има такива за помещенията. Законодателство, свързано с помещенията и температурите, е доста добро в България. Но това, което става навън, всъщност го няма в законодателството и ние ще настояваме още тази ясен да започнем работа, да не чакаме тази европейска директива, защото данните, според мен и в България, ще стават се по-притеснителни, а пък ние ще настояваме да се извършат изследвания в тази посока, защото те трябва да ни покажат в какви рамки и как да се простираме. На какъв за, мен трябва да има категорична забрана, примерно при температура над 38 градуса за работа на открито. И е много, много важно е всъщност хората да бъдат запознати с симптомите, когато има такъв топлинен стрес. И какво чувстват, какви са първите етапи, какви са промените в организма, за да могат да реагират. Всъщност много е важно и за самите хора. Знаете, че работниците в България имат право да откажат работа, когато те мислят, че има заплаха за техния живот и да уведомят незабавно прекия си ръководител. В момента законодателството не им дава тази защита. Т.е. да каже на работодателя си, ела ти да работиш при 37 градуса, реалната температура на пътя, когато поддържам магистралата, е 40 и няколко, което е несъвместимо вече с човешкия живот като цяло. А каква е позицията на другите участници в този диалог? Работодателите, например, от една страна и политиците, от които зависи да бъдат въведени тези законови норми? С политиците ви казах, ще се занимаваме сега от есента. Тук става въпрос за експертите в министерствата, които не че не зависят от политиците, но в крайна краща това са експерти, с които ние трябва да свършим работата. Работодателите разбират много добре, че трябва да вземат мерки, но за нас, специалистите по БЗР, това разбиране всъщност нищо не означава. Ние искаме да го видим в законова форма, изписано при 35, при 36, при 37 градуса какво трябва да се прави, какви мерки, това да влезе в оценката на риска, всеки работник да бъде запознат с неговите права и какво трябва да прави в такива условия. Тогава вече може да кажем, че имаме решение. Разбира се, на европейско ниво се бави тази директива, точно защото има съпротива на работодателите. Това означава и много пари. Вземането на такива мерки ние го разбираме, но в крайна краищата става въпрос за живота и здравето на хората. Само преди 10 дни, понеже темата вече е изключително обществено значима, само преди 10 дни Международната организация на труда излезе с един доклад от 100 страници, в които писват точно тези проблеми и показват, че в света нещата се случват изключително зле. Има страни, в които вече има много голям брой смъртни случаи. Общо само за 2023 година над 19 000 смъртни случаи в света. Това е сериозно число. Да, следствие на това прегряване. 22 милиона са инцидентите, свързани с това. И тук не става въпрос само за законодателството, свързано с безопасни здравословни условия на труд. Нашата страна, знаете, че 19-та година приехме една стратегия за адаптация към изменението на климата, която обхваща всички сектори. Биоразнообразие, селско стопанство, индустрия, води, човешко здраве. Тази стратегия вече трябва да работи. Там има един план, който трябва да бъде облечен финансово и да започне да се прилага, защото нито нашите градове имат климатични планове, нито фирмите ни имат климатични планове, а са длъжни вече да го направят, за да могат да се адаптират към това, което ни се случва през последните години. А по отношение на контрола и санкциите, прави ли се достатъчно според вас?
Ами, ето това е поредното доказателство, че имаме нужда от добро законодателство. Защото когато Главна инспекция по труда прави проверка, тя го прави на базата на законодателството. И когато го има изписано какво трябва тя да проверява, тогава ще има и успех. Нали, другото е, ние, знаете, в Гърция, например, скоро излезе някаква публикация, че там при, ако тяхната инспекция по труда хване при 38 градуса хора, които работят, нали, глобата е 2000 евро на човек. Нали, тук трябва да имате предвид, нали, че има такива екстремни ситуации, свързани с водоснабдяване, пожари, в които се работи при висока температура, но и там трябва да има много ясни правила, нали, за да не се губят човешки животи. И друга тема, която е важна за вас и особено актуална това лято, тази свързана с пожарите. Видяхме какво се случи през последните месеци. За щастие към днешна дата ситуацията изглежда овладяна. Малко по-късно ще разберем каква е актуалната обстановка. Но вие предлагате и закон за пожарна безопасност. Какво трябва да бъде регламентирано в този закон? Точно така. Ние имаме наша федерация, която, на пожарникарите, която направи това предложение, колегата го изложи много мотивирано. Всъщност този закон за пожарна безопасност трябва да постави тези проблеми, които преди малко си говорим. Да има закон, в който да бъде ясно описано какви са задълженията на министерството, какви са задълженията на предприятията. Какви са задълженията към хората? Защото се оказа, че всъщност хората работят с лични предпазни средства от 2016 година, например. При трайност 5 години. Се недостигат средства, да. Ами, този закон всъщност трябва да гарантира и осигуряването на тези средства, защото това, което ни се случва, ние сме страната с най-голяма площ в момента от пожари. И нямаме закон за пожарна безопасност. Аз имам и друго обяснение, примерно защо в Гърция, където има много пожари, също има помогна. Тя Гърция, ако забелязахме през последните години, тя почти изгоря. Нали? А в България все още има какво да гори, за съжаление, ние трябва да вземем много сериозни мерки. А може би гърците да си малко по-добре подготвени? Да, ами да, в течение на времето те страдат Гърция, Южна Италия, Испания, Южна Португалия. Тези хора всъщност минаха през този процес, който сега идва при нас, следствие на изместването на климатичните пояси и на тези по-високи температури. Добре, благодаря ви за този разговор. Ще ще проследим, разбира се, диалога, който предстои с експертите и с работодателите, за да видим какъв ще бъде резултата от борбата за вашата кауза, именно по-добри условия на труд, които да гарантират здравето на работещите при големи горещини, каквито наблюдаваме все по-често. Включително този юни месец се оказа най-горещия, откакто изобщо има измерване на температурите, което със сигурност трябва да светне червена лампа. Благодаря ви, ние оставаме на темата за пожарите.